11 лева на глава пчелно семейство отпуска Министерството на земеделието и храните на пчеларите. Това съобщи днес в Кюстендил заместник министър Георги Костов при среща с производители от региона. Средствата за пчеларите се отпускат с решение на управителния съвет на фонд Земеделие. Ще бъдат подпомагани производителите на ягодоплодни, тъй като този вид култури през есента са най-уязвими от вредители. Без пълна компенсация за измръзналите овошки тази година обаче ще останат овощарите. Не може да има 100% механизъм за пълна компенсация, освен на държавата. Това означава от някъде друго да някой друг да лишим. Усилията трябва да бъдат съвместни. В този смисъл и земеделските стопани, и Министерството, и държавата като цяло трябва да извървим собствения си път. Тук става дума за стимулиране на застраховането, нещо, което все още не е достатъчно. И също така и за разнообразяване на продукцията. Допълнителни пари ще има и за работещите и учените в Селскостопанската академия. От 1 октомври имаме възможност Министерството на земеделието повишава заплатите на всички хора в Селскостопанска академия, макар и с един минимален процент, което беше очаквано и което все пак е стъпка напред. Нещо повече, в сряда, надявам се успешно, ще бъде гледано в комисия на първо четене закона за изменение и допълнение на закона за Селскостопанска академия, който закон има за цел основно да срещне и даде възможност на бизнеса, нека така го нареча земеделските производители, да работят съвместно и да ползват по-добре резултатите на Селскостопанска академия и обратното Селскостопанска академия да си хората, работещи там, учените, да бъдат по-близко до проблемите на бизнеса. Срещата в Кюстендил премина с дълъг дебат и около засаждането на устойчиви видове овощни насъждения, трайни зеленчукови и маслодайни култури, предвид промяната в климатичните условия.